правя чат. След един месец почивка, май е време да се завърне мудърно. Все едно, бива ли, няма ли? Има ли, няма ли? Има ли, няма ли? Я видим. Чукавъци, макавъци. Всичко наред ли е? Не е наред. Я видим сега тук какво става. Чат на живо, я да погледнем. Чат на живо има ли въобще някой след тази дълга пауза? Който не е разбрал, пуснем тук, че сме на живо, иначе как? Как ще разбере, че сме на живо? Лайкове, сабскрайбъри. Всичко да вали от много искам, брат. От многото искам, брат. Да, ще видим кой е тук. Добър вечер, късмет и много парички. Мале, зайде човек най-накрая. Успех. Добър вечер, абе. Забрал съм да изключа тъпите реклами на този лайв чат. Чайте малко да махнат тези тъпи реклами. Аз... Малумна работа, малко не знам дали ще мога да ги махна в момента, ама... Изключваме. Запазване ми. Здраво, брат. Бе, дайте да почваме, освен да ни бавим време. Какво има тук? Какво ще гледаме? Днеска я гледам. Какво се случва? Да започваме. Няма да губим време. Излишни глупости да си говорим. Набързо само да оставим тук едни работи. Да знаете къде. За giveaway, който пита за giveaway, се намира в Дискорда. Ето ви един линк пращам. След малко започваме, така че не се притеснявайте, всичко е наред. Пробвам първо, трябва да видя как се случват работи. Аз не съм играл скоро. Не съм стримвал чат. Здравейте, туфли, нещо ще ги къртим ли? Надяваме се. Да, всичко се вижда, предполагам. Нещо ми изчезна екрана, май. Ще се появи, да видим. Ми, ще. Фикснали сме го. Къде ще намерите в Дискорда? Така че няма да се обяснявам кое къде е, защо е. Започваме да играем както ще трябва. Така се чуваме. Игрите се чуват, предполагам. Депозито е олена майко 750 евро, мале тогава не съм играл. Точно аз съм играл, но не съм стримвал, то това е лошото. Така. И започваме. Няма как. Трябва всичко да има.
Кълъци, не знам, екрана вижда ли се? Добре, аз мисля, че се вижда. Има на обега сайт. В него сме. В него сме. Дискорд съм ви заредил през 100 месец. Уникални работи. Врътки, мрътки, трътки. Абе, каквото съседите, каквото има, всичко сме го заредили от много. Гивавей, раздавания, кешовици, абе, по-зареден Дискорд сам няма, бе, чат. По-заредена работа съм нямал до сега. Кирил е добре дошъл, Кириле. Да, по време, знаете ли какво ще направим? По време на лайфа, коя секция е това с тези паре? Това е в секцията, сега ще ти кажа в коя секция. 500 евро giveaway има. Натягаме новия сайт, бе, чат. Аз съм... От първите винаги трябва да налазваме от първите мощно, ударно. Цъкай тия лайкове, хата му пита за... Точно то сме. Вчера хванах макса на една игра на прагматика от този сайт. О, ти ще измисли. Ти си хванал на прагматика нещо, брат. Ще можеш да хванеш едни 1200 еврака, брат. Ама ти бързаш, бързаш. Разбързал се да се регнеш, брат. Лоша работа. Сега си го поръчвам. А тъй, даже по време на лайфа може да направим някой. Че не е зле. Че не беше лето и 40 евро. Аз чудих по време на лайфа. Какво да направим? Много малко хора е чат. Видим какво да измислим. Не е лоша, доволен съм. На коя игра хвана? На коя? Кажи аз да ходя да я натегна. Пак кажи, кажи. И аз искам да хвана нещо тук. Ако ми нареди някога нещо, не големе. Много малко, много лайкове, майкове, не виждам. Раздвижете ги тия лайкове малко. Един месец не съм стримал. Луд. Като, като развързан съм в момента. Айде успех в тема. Купуваш някой бонус 104. Купуваш на някой бонус 100 кинта по него и си делите парите от печалбата. Да, принципно е възможно. Ма ако хвани Макс Вино, много ще ма набутат тъй, бе, чат. Добър вечер, респект. Здравейте, здравейте. Ще видим какво се случи, ама... Една звездичка. Ще я сменя. Мамка ми. Добре. 700 евро излиза от къща. Префлайна.
Lifeline. Смени играта, бе, кавал. Интересно, интересно. Ще я сменим, бе. На 6 ни 50 сменяме. Няма къде да... Я. Няма да е тази игра. Ще играем обаче. Пробвам Мегавейс. Пробвам Мегавейс ли? Чай малко сега. Знам къде да идат чат. Аз работите ги знам. Сега ще ви покажа първия мейджор, тук как се хваща на тест. Ей, пак машинка ти. Какво чакаш, бе, брат? Първия мейджор, който е... Той гранда... Како? Някой ме е изпреварил с мейджора. Значи... Играх Doghouse. Чакай. Връщам се, преподавам сам. Повече няма да коментирам. Айде, но. Не е на схема. Повече към гранда май ще идем. В Дискорда, който не е разбрал в момента, активно има giveaway. Даже мисля, че към за 2К. Влизате. Цъкате. И сте вие и печелите. Това е. Не. 75 евро малко е. Викам, още ми трябва. Я тук да видим. Мамка. Слабо. Не знам, що последните дни много слабо, наистина. Не знам какво се е случило с тези такова, ама... 1 евро до хаос. Аз по-хубаво да го купя. Майнера не е с 500 евро. Мен също. Екран има ли тук? Няма екран. Седемдесет. Не знам. Не поиграя ли още малко? Сайта обаче е нов и доста добре. Доста добре направен. Не мисля, че ще е тази игра. На 500... Не. Айде, ла. Няма, брат. Няма, брат. Не ми дай тук сега. Няма да е. Слаба работа. Какво да е гоня наръчен на 1 евро? Какво да е гоня? Много гадни камбани. Много гадно прескача тези камбани, обаче. Един път сам. Закачи на нещо, закачи.
Един път само трябва да закачи както трябва. Един, един път, не повече. Аха, 15 евро. Ха. Ще оправим работа. Да. На 15 евро не вкара, обаче на 5. Да е на 2-3 евро. Не, сега ще оправим баланс. Едно гранче 12к, примерно. Няма да зле. Ясно. Ясно. Добре, поне 100 евро да е тук. Тя на 5 евро се разигра, между другото, я. Нещо... Нещо тръгна да играй. Мгм. Много тръгна да играе чат. Много тръгна да играе чат. Как да участвам? Giveaway е написано долу как да участваш. Гаго. Няма да видим по-висок камбан от 5 евро тук. Какво се случва с тези камбани? Тия камбани... Добре, не моля да вкараш един път на 15 нещо по... Окей. Много слаб чат. Ще... 15 евро никой. Ясно. Ще ходим, ще въртим на 1 евро някъде. Съм шок. Сега е момента. До момента е... Наистина, по-силни камбани ми дават колко на 5 евро. Айде кученцата. Ами ширим малко на кученцата, със сигурност. Поне екран. Две камбани. Две. Не. Слаба работа. Направим кефа малко. Чай видим как сме с баланса. На 200 евро тук я махаме. Това е. И отиваме на кучетата. Със сигурност отиваме на кучетата. Къде е прагматика? Прагматика. Прагматика, видим на прагматика, обаче... Какво ще намери?
Мегавей са ли кое? Да, тя е Мегавей, ще пробваме. Така че пак има някой Дискорд. Много шум. Мегавейс, това е де, това е. Мегавейс е, какво? Не мисля, че ще хвана нещо тук. Колко ти да не ми иска. И да ми се иска, и да не ми се иска, не мисля, че има някаква особена полза тук. От това нещо. Автоматично я видим. Играта има ли условия? Има. Играта може да я прочетеш в Discord. Какви условия има? Натискаш едно нещо, влизаш на едно нещо, промо. Няма да казвам чат. Абе, като цяло пишеш King, брат. Условието е той. Не е нещо вау. Да. Нали, те ще са едноседмични игри. Към едно, към друго. Всяко с различно условие. Заобщо 1 и 2. 1200 да го кажем. Така че... Бонус? Никакъв шанс. Никакъв шанс тук да ми даде бонус, тази умряла игра. Ама... 1 и 2 си пара, брат. При бонуса няма тук, няма да е. Качеството... Няма да го даде. Гилове ли? Не, в той е, в... Сега ще тагна къде. В един от сайтовете. Дай бонус като за последно, а? Няма да е. Тагвам къде. Ето там е. После по edit ще видя кой е такова и ще изтегля един човек. Това е. От коя 1 и 2 бе? Парес. Ай, ще има още да играем, а? Да, дай ми всичките една. Ясно. Ма това не е мегавайс. Нали каза, че е той, бе? С камера. Бе, не знам какво още една къщичка, ако даде на третата, няма да изле. Някъде просто да е.
Това е от някъде. Ало. Като хванах бонуса ли си и да кажеш, че не е това? Втора къща, нещо. Ало. Сега ми го дай, поне кучето я беше дал. Две къщи, нищо няма. Така да видим какво ще се случи. Как да участвам? Влизаш в Дискорд. Евелине, влизаш в Дискорд. Оттам има секция 500 евро. После има секция безплатни цак, цак, цак. Едни работи безплатни. И оттам ще намерите къде е. Не знак ти оправи ли работата там? Или вече си имал? Не дава чат. Един бонус даде. Те едва ли ще ги докараме, а пробваме нещо, ама... Нямам, ще го правя, сега гледам. Ти да оправиш работа, топ оферта е. Знам бе, кой си, знам кой си. Аз съм, че е топ оферта. Дай. Ясно. Шестин. Бонус ни да, бонус. Аз не мисля, че ще даде тук нещо. Няма да е. Ще сменяме игрите. Детайли, метайли. М, Условия да сте в Дискорда и Екоин, добре дошли. Дискорд ще намерите всичките видео условия там. Да. А направо да се откажа от тази игра, защото явно няма да е. Чак по-ти не ми се вижда в чат. Задължително. При рек. Използвате King и вашето ID ще видя кой е. Няма нужда да ни пращате нищо налично, няма нужда нищо да правите.
Но вижте, King с големи букви сте вие. Видим така. Да. Добре, добре, добре. One бонус. Нещо. Те седмици, ако беше ги зачаткал. Ясна е работа.